селото в миналото е било водещо на съседните села. Това село е било 750 човека и е било центъра. Тук е бил кмета, който отговарял за 6-7 села наоколо. Жената беше в пощата. Тук работеше. Между другото имаше детска градина и аз се вземах от детската градината, се оженихме 73-та година. Имахме преди и училище, и детска градина, и здравна служба, и библиотека. Но младите заминаха за село. Селото остана само с възрастни, които гледаха само земеделие. Това село преди 10 години, преди 4-5 беше западнало и беше, как викаме, умрела работа. Положението беше, че като във всички други села, както е, позанемарено малко. Последните години особено динамично станаха нещата, защото ентусиазма и енергията, която носи Роман Иванов, безспорно са голями. С дождането на господин Роман кмета и Дида почна вече промяната, която аз я поех така с желание, млади хора и какво може се им помагах. Млади хора има, които се грижат, които искат да създадат нещо. Това училище беше цялото някаква развалина. Реставрирах тук люлки, въртележка им правих, какви ли не работи. Дойдоха няколко дядовци, освен него, и другите заваряваха, ламарини носят, дървен материал. Всичко те си донесаха, боядисахме, оправихме и я възстановихме. В един момент на моите години доживях да видя пак цъфна Ослен Криводол. Сега вече имаме 9 млади семейства, които са дошли тук за постоянно в Ослен Криводол. Като дойда млади хора тук седнали, работят, ето и вчера ли идваха ли онзи ден, Кирчо лепеше плочи за детската градина. Роман лепи плочи за кухнята да се прави. Много помощи, много дарения. Много хора помогнаха да се възроди нашето село. И читалището възстановиха, и библиотека направиха, училище оправиха, и салона оправиха, и всичко. С 1% промяна работиме неотлъчно и те стоят зад нас, а пък ние се чувстваме много по-уверени и по-силни. На много хора служиха прозорци, направиха им забите. До 50 човека бяха с протезите и около 30 и няколко бяха с дограмите. Те се почувстваха видяни, значими възрастните хора, защото първите инициативи бяха за тях. Усмихвам се, щастлива съм, че имам хубави зъби. Щастлив съм много. То генерира след себе си това добро, генерира още добро. И на този фон и други през тях научиха за нас и оттам идват и други помощи. Видяха какво правим, видяха, че го правиме от чисто сърце и абсолютно безкорисно и просто искаме да възстановиме и сградата, и читалището, и въобще живота в селото. Какви ли не неща са дошли, благодарение на 1% промяна, за което благодаря на всички хора. Факта, че ще можем да продължим да играем народни танци или да продължи урок по рисуване всяка седмица, който се провежда. Това, че ще се случи благодарение на отново добри хора, които ще отделят средства за това нещо и ще ни подпомогнат. Това за мен е много ценно. Не знам дали осъзнават всъщност, че понякога могат да променят съдби и животи. Дори могат да дадат 5 лева, нали? Но това нещо да промени мирогледа, да осмисли последните дни, да кажем, на един възрастен човек. И той да разбере, че не е забравен. Първо им пожелавам здраве на тия хора. Това са хора с истинско сърце, които може би не само на Ослен, те помагат навсекъде. Истината е, че истинските богати хора са онези, които не се страхуват, че като дадат ще обеднеят.